Първо Коринтияни, 8 глава, 1 стих. За яденето на идоложертвено е ясно, че всички имаме знание, но знанието поражда гордост, а любовта е съзидателна. За да знаеш нещо, трябва да си получил информация по някакъв начин. Четене, лекция или дълбоко изследване. Човек, за да има каквото и да е знание, трябва да мине през някакъв вид обучение. В случая става обучението на закона или характера на Бога. В древността, човек, за да се обучи на закона, е трябвало не малко време. Фарисеите и садукеите по времето на Исус са били крайно информирани за Словото, което им бе дадено от Бога. Били са като ходещи енциклопедии, знаели са всяка една чертица и всяка една точка от закона. Садукеите са приемали, четяли и пазели само петокнижието на Моисей, докато фарисеите четяли и пазили всички книги, които имало по онова време. Царе, пророци, притчи, псалми и така нататък. Въпреки че те са били знаятелите и представителите на Бога, и тези, които сами трябваше да привлекат вниманието на хората към Месията, т.е. Исус, и така да бъдат покорни на Бога, те правили точно обратното. Именно защото са си мислили, че много знаят. Как тогава не разпознаха Месията? Докато една друга група изпълни волята на Бога. Тези, които нямаха информацията на духовния елит по това време. Лука 10:21. В същия час Исус се зарадва духом и рече: прославям те, Отче, Господарю на небето и на земята, задето си открил това от мъдри и разумни, а си го открил на невръстни, тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. За да знаеш закона е нужно да се обучаваш, но за да изпълняваш закона е нужна любов. Докато израелтяните по времето на Моисей, след като Бог им даде законът, знаеха волята на Бога, както и 10 Божии заповеди, предадени им чрез Моисей, но пак многократно излизаха от Божията заповед. В любовта човек няма нужда да се обучава. Той просто, воден от любовта, изпълнява наредбите на този, когото обича. Нека ви дам малък пример. Когато ви се роди дете, не ходите на курсове, които да ви направляват как да обичате децата си, или по какъв начин да показвате любовта си към тях. Но любовта винаги ни направлява към правилното нещо. Казваме си за хората, които обичаме, че ще дадем всичко за тях и ще направим всичко за тях, за да се чувстват доволни и обичани. И докато не започнем